Въпреки че сме малко, ние си продължаваме наред, защото така се молихме в една домашна група Господи как да проповядваме Божието Слово по календара ли. И Господ каза, наред всичко от първата на Матея до последната на Откровение. Но тази глава е малко по-специална и аз се страхувам да я коментирам, защото не мога да кажа нещо повече от това, което е казано. И ние ще се молиме след това. Това е 17-та глава, в която е записана първосвещеническата, застъпническата молитва на нашия Господ Исус Христос за всички нас, Неговите ученици и последователи. Това като изговори Исус, дигна очите си към небето и каза, но ще прочита отгоре какво изговорил. Това ви казвам, за да имате в мене мир. В света имате скръб, но дерзайте, аз победих света. И тук в 17 глава. Отче, настана часът. Прослави сина си, за да те прослави син ти. Според както си му дал власт над всяка плът, да даде вечен живот на всички, които си му дал. А това е вечен живот, да познаят тебе единния истинен Бог и Исуса Христа, когото си изпратил. Аз те прославих на земята, като свърших делото, което ти ми даде да върша. И сега прослави ме, Отче, у себе си със славата, която имах от тебе преди създанието на света. И изявих името ти на човеците, които ми даде от света. Те бяха твой и ти ги даде на мене. И те опазиха твоето слово. Сега знаят, че всичко, което си ми дал, е от тебе. Защото думите, които ми даде ти, аз ги предадох на тях. И те ги приеха. И наистина знаят, че от мене излязох и вярват, че ти си ме пратил. Аз за тях се моля. Не се моля за света, а за тези, които си ми дал, защото са твои. И всичко мое е твое, твоето мое, и аз се прославям в тях. Не съм вече в света, а тези са в света. И аз ида при тебе, Отче, святи, пази в името си тези, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме и ние. Докато бях с тях, аз пазех в Твоето име тези, които ми даде. Опази ги и нито един от тях не погина, освен предадения на погибел, за да се изпълни писанието. А сега ида при тебе, но докато съм още в света, казвам това, за да имат моята радост пълна в себе си. Аз им предадох Твоето слово и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от лукавия. Те не са от света, както и аз не съм от света. Освети ги чрез истината. Твоето слово е истина. Както ти прати мене в света, така и аз пратих тях в света и заради тях аз освещавам себе си, за да бъдат и те осветени чрез истината. И не само за тях се моля, но и за онези, които биха повярвали в мене чрез тяхното учение, да бъдат всички едно. Както ти, Отче, си в мене и аз в тебе, тъй и те да бъдат в нас, за да повярва светът, че ти си ме пратил. И славата, която ми даде, аз я дадох на тях,
за да бъдат едно, както и ние сме едно. Аз в тях и ти в мене, за да бъдат съвършенни в единство, за да познае светът, че ти си ме пратил и си възлюбил тях, както си възлюбил и мене. Отче, желая където съм аз, да бъдат с мене и тези, които си ми дал, за да гледат моята слава, която си ми дал, защото си ме възлюбил преди създанието на света. Отче праведни, светът не те е познал, но аз те познах. И тези познаха, че ти си ме пратил. И явих им твоето име и ще явя. Та любовта, с която си ме възлюбил, да бъде в тях и аз в тях. Амин. Може да седнете. Освен молитвата за апостолите и за Христовите ученици и последователи, тая молитва на Господ Исус Христос, освен за тях, се отнася и за вас и за мен. За вас и за мен. Тези думи на Исус ще се изпълнят. Независимо от това, какво прави света, какво правят човеците, за да може да ни разединяват, да ни настройват едни срещу други, да ни обединява по-своему там в икуменически организации и така нататък. Тези думи ще се изпълнат. Това бъдете абсолютно сигурни. Но ние какво правим? Дали помагаме думите на Исус да се изпълняват или пречим? Нека всеки да си зададе за себе си въпроса. Дали помагаме християните в България да бъдем едно или пречим? Защото понякога ние пречим и християните да бъдем едно. Като искаме от човеците да бъдат точно такива, каквито сме ние, или си въобразяваме, че сме ние такива, понеже ние не знаем какво представляваме. Апостолите малко преди да се разделят с Исус, знаете какво казаха. Кой? Ние ли? Ние ще устоим до край. Исус им казва, че сега ще бъде отнет пастира и овците ще се разпръснат и се разбягат. А те това няма да стане. И какво стана? Като го вземаха, и най-смелия апостол Петър и на смърт ще отиде в тъмница, където и да е ще отиде. И когато Исус се молеше, Матей казва, че Исус отиде до него да го види и вика: Петре, един час ли не можа да постоиш буден с мене? В тъмница ли ще отидеш? На смърт ли? Един час не можа да постоиш. И нали, другите евангелисти съобщават, че ангел от Господа го е подкрепил, но тук апостол Иоанн е записал само думите на молитвата. И ние не знаеме какво представляваме. И когато го арестуваха, всичко се разбяга и се разпръсна. Разбира се, по-късно Господ отново ги утвърди и Бог ги утвърди, защото тия думи, отправени в тая молитва на Исус, за неговите последователи стои на небето и тя е пред престола на Бога. И когато ние имаме проблеми, Бог поглежда на нас през кръвта на Исус, през думите на Исус и ни помага. И сме опитали, че наистина ни обича и ни помага. Разбира се, когато го търсим. Ако не го търсим, няма да стане. Отче, желая тия, които си ми дал, да бъдат едно. Ние не може да бъдем еднакви, не може ръката да бъде като крака, крака да бъде като окото или окото или като ухото, но да бъдем обединени в Неговия дух. И най-важно това, което Той говори, да бъдем в Него. Както Отец беше в Сина и Сина беше в Отца, така ние да бъдем в Христа и Христос да бъде в нас. Как? Чрез Неговото Слово.
това Слово да пребъдва в нас. И ние да пребъдваме в това Слово. Казвам го с болка, го казвам, защото виждам, че бехме с брат Димчо Кюстендил, една сестра, която Бог е освободил от цигари, от алкохол, беше стигнала от 40 кг, никой не може да й помогне. От една молитва Бог е развързал, освободил от цигари, освободил от алкохол, тя се зарадва, почна да благовества насам, натам, но се парализира сина й, това мъжа й. И аз днеска си поснах там 2011 година съм предложил да се молиме за мъжа и Георги, защото се е парализирал. 11-та, вече сме 15-та, 4 години и аз си говоря и си говориме и проповядваме и над всекия проповед говоря, очистете домовете си, очистете домовете си, очистете домовете си. И Димчо взима една книга от библиотеката, Хитър Петър. Вътре гнусоти, ама гносни думи не може да се изговорят по адрес на майката на Исус, по адрес на самия Исус и тая книга седи в библиотеката. Абе, Фиданке, ами отде да знам? Ама как може да не знаеш? Как може да не знаеш? И аз съм сигурен, че ако той е купил тая книга, затова е на количката. Отиваме в другата къща, същата книга. Хитър Петър. И вътре мърсоти по адрес на Исус Христос. Какво е това? Обичаме Исус, радваме се, молиме се. И затова ви казвам, айде от нова година да си очистим домовете. Защото Исус е оскърбен, Святия Дух е оскърбен, когато в дома ни има такива боклуци. Такива гносоти, мърсоти, не може да се говорят, не може и да се помислят тия неща. Такива гносоти са написани срещу Моя Спасител и Моя Господ. А ние казваме, много те обичаме, Господи, много те обичаме. Ами ако го обичате, ще търпите ли това нещо? Ще търпите ли, когато безчестят майка ви, баща ви, сина ви, дъщеря ви? Ще търпите ли тогава? Нема да търпите. Е, тук се на времето един брат възрастен побелява коса и казва, когато безчестят майките ви, вие скачате да се биете. А когато безчестят моята майка, вие мълчите. Когато безчестят моята майка, вие мълчите, а когато безчестят вашите майки, скачате да се бият. Кажете една дума в защита на майка ми и вие ще видите силата. За съжаление, сме свидетели. Какво ни разделя? Ми разделя ни незнанието на Словото Божие и неизпълнението на Словото Божие. Ние твърдиме, че сме в Христа, Христос е в нас. И как може тогава да има вражда и омраза един срещу друг? И поради това заради някакви семена, в които няма абсолютно никаква стойност и няма никакво значение. Православни, католици, баптисти, методисти, конгрешани, не знам кои хиляди имена, титли и знамена. Никаква сила няма в тези имена. Ама никаква сила. Това ви казвам по откровение, защото аз съм се заблуждавал и съм не 50-ните, нали, тези, които са харизматиците, те са в истината, но трябваше да чуя от устата му. Няма никаква сила нито в имената ви, нито в знамената ви. Силата е в името на вашия небесен Отец. Там е силата. Дякон Стефан вижда. Нали, ние тук имаше спорове. Никой не е видял Бога. Така пише апостол Йоан. Обаче дякон Стефан, записано е в Деяния на апостолите, вижда отдясно на силата Исус да стои прав. Отдясно на силата. В символа на вярата казваме седна отдясно на Бога.
Коя е тая сила, която държи Вселената? Това е силата. И тая сила се нарича нашия Бог. Там е силата. Нека и ние да полагаме усърдие през новата година, да се стараеме да намериме така възможност, пряк връзка с най-различни хора, с които ще се срещнеме, не да ги хапеме, не да ги отхвърляме, а спокойно, с кротък дух да ги казваме, ние така вярваме. Ние това вярваме. Ние се стараеме да приемем цялото, пълното Евангелие. Ние не искаме да приемаме части от Евангелието. Искаме цялото Евангелие да приемем. С дарбите, с служенията, с виденията, с откровенията, с пророчествата, с всичко, което Господ дал. Същата тая година ми направи впечатление, че съм говорил тук, че ще дойдат наказания, че ще дойдат наводнения. И тия наводнения ще пометат домовете, в които има крадени предмети. И аз пак го казвам, и тая година го казвах, това е било 11-та година. Сега сме вече 15-та, при 4 години. И тая година Господ показва, че не че аз съм го казал, а че Той предупреждава, защото утре може пък по друг начин да дойдат тия бедствия. И както казва брат Иво, невярващите го усещат. Те виждат, че стават много събития. Нали, и чезна някакъв самолет. Сега предполагат, бил отдигнат от извън земните некои и отнесен некъде на небесата. Намериха го. Той е втория. Но първия го няма още, индонезийци. Сега той са го намерили, парчета са намерили от самолета. Какво става? 180, 250 души изчезват. Какво става? Защо е така? Ами защото Бог предупреждава. Един път, два пъти, три пъти, пет пъти и почва да наказва. Затова в какво състояние трябва да бъдем ние, за да бъдем защитени от идващите бедствия. Най-сигурното убежище е да бъдем в Христа и Христос в нас. Това е. Това е ние да бъдем в Христа и Христос в при моменти на атаки, на катастрофи. Господи! И Той ще защити. И Той ще каже, ето ме. Ето ме. Това е пътят на християнина и да вярваме също така, че не знаеме кога ще се случи нашето заминаване, защото трябва винаги да бъдем готови. Преди около един месец моята братовчетка ме покани да отидем на гости. Събрахме се нейната дъщеря, нейните внуци, събраха се там сина и снаха й. И аз казвам, ей, вие сте ми най-близките тук роднини, ти си ми първа братовчетка, моята майка и нейния баща са брат и сестра. Хайде да направим едно отричане по мирния договор и да се молим за прошка на греховете, защото не знам утре дали ще бъда жив и дали някой от нас няма да си замине след някой друг ден. И вчера моята братовчетка си е заминала. Направихме това отричане. Вярвате ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че Бог го възкреси от мъртвите? Вярваме. Вярвате ли, че е възкреснал? Вярваме. Това ги спасява. И сега, когато ми се обади сутринта, дъщеря й плаче. Мама е починала в 6 часа. В душата ми има мир. А когато ми кажат за някой, който не се е покаял, не е приял Исус Христос, в страхотна мъка ме напада за такъв човек. Защото духа скърби за тия хора. И ние сме тия, които трябва. Роднини, близки, не знаеме кога какво ще се случи. Братко, сестро, чичо, вуйчо,
Бе, дай да направиме това одричане, да го направиме, да сключим мир с небето, да изповядаш и да повярваш, и от сърце да повярваш, и тогава такива хора си заминават. Не знам какво означава. Преди години сънувах един сън, че съм некакъв небостъргач, имам квартира там на номер 10, сега пък ми се даде, че пък съм на 10-я етаж, все номер 10, и там е една огромна зала, която е приготвена за моите роднини. Но преди много години, когато моя баща се опъваше, нали, аз му дадох Библия, той вика, махай от тук, тая Библия пише против мен, Библията пише против нас. Отвори ме, нали, ние търсиме да намериме, ще подновявам силата ти като на орел. Ама другите стихове, като видиме, ще изтреба всички нечестиви, тия гледаме да ги прескочиме. И така, лека по лека, тогава много скърбех за баща ми, викам, Господи, няма да правя кораво сърце, тия са го обезверили. И Господ ми даде сън, настанал е страшния съд. И Господ му каза, мини отдясно. И аз искам да му кажа, Господи, той не е за отдясно. Ама мини отдясно. Мина време, той мина отдясно. Повярвам. И тогава, когато и на мен ми казва, не, ти до кога се съмняваш, но твой род само двама са спасени. Само двама. А ние имаме с сестра ми 24 първи братовчеди. Имахме, сега останахме 4. 20. Един по един си заминава. Първи братовчеди. Чичовци, Войчовци. Баща ми са били 9 деца, майка ми 7. Тия хора, къде са? И Господ пита, двама от твоя род. Аз съм приготвил жилище за 202. Затова нека през тия празници може да ни поканат да отидеме на гости, да за мен е тая нова година, започва на 25 януари на Рождество Христово, тогава се брои летоброен, не от 1 януари. Декември. 21 декември. 25 декември. 24 фактически срещу 25 декември. От тогава започва летоброенето, макар че има спорове от 6 януари. Дори 6 януари ден, няма значение. Нова година си е като ден, като ден. Сега света ще се радва, че още един ден, още една година са остаряли или навлизат в нова година, ще има гърмотевици, викове, красъци, напиваници, пияници, ще има чупени глави, сигурно и Пирогов ще бъде пълен. Всичко това е суета на суетите. Суета на суетите. Ние на този ден е добре да се молиме, да застанеме на молитва, да призовеме Бога през настъпващата година да бъде с нас, да ни помага, да ни води, да ни ръководи. Аз благодаря на Бога, че ме е водил по целия свят да бъде и в католически църкви, в евангелски църкви, в православни църкви. Навсекъде съм усещал, че Господ ме е водил. В Мюнхен бехме на едно Рождество Христово. Имаше проповед на сърбо-хърватски език. Ние го разбира се, сърбите могат да се разбере какво се проповядва. Огромна зала, пълна до вратата, пълно с народ. И сега аз чувам някои наши братя да говорят. О, те не вярват германците. Те са по-зле от нас. Те са по-зле. Ама църквата беше претъпкана. И пише там, сутринта на немски, по-натам на италянски, после на сърбо-харватски, понеже брата казва за превежда. На сърбо-харватски, пълно.
с народ. И така ние да се стреснем, да се заводиме, защото всичко, всички белези показват, че скоро Господ ще дойде. А може да дойде за мен и за вас е така, отраз, аз, моята братовчетка, какво се е случило? Здрава, права, радва се на деца, на внуци, внуците благоуспяват. Единият внук е журналист, спортен журналист на Иван Добрев се казва, в, на 7 дни ли беше там, напредват внуците, нали, върват насам, там, добре, учат се, завършват висше образование. И както сега за нова година е решила да отиде в мазето, да напълни две чанти с турши и компоти, тръгва по стълбите, спъва се, пада назад, удра си главата отзад и до тук. До тук. Но аз благодаря на Бога, че направихме това отричане, молихме се отделно за прощи на греховете. Затова това, което искам да ви кажа е сега, използвайте тия случаи, бъдете малко по-нахални, нищо, че може да ви се присмеят и да кажат, абе, тоя па брат Петър, какви ги приказва, абе, тоя Панчо, какви ги говори. Дайте да се помолиме, бе, мили мои роднини на нова година, да се помолиме за здраве, за благословение. И най-големия враг и атеист, когато му кажеш да се помолиме ли за здраве, аз само един случай имам в живота ми, когато бех в една болница и попитах един, искаш ли да се молиме за тебе за изцеление? За здраве и за благословение. Не! Не искам. Не искам. А втория е, чух, когато Димчо попита дядо си, дедо, искаш ли да се помоли? Вие знаете моето становище от вашето, относно вашето верие. Другите ги питам, искаш ли да се молиме за тебе, за спасение на душата и изцеление на тело? Искам, вика, ама нямам пари. Абе, човек, кой ти иска пари, бе? А хората си мислят, че за всяка молитва трябва да се плаща. Искам, ама нямам пари. Затова трябва да бъдем мъдри и когато питаме такива хора да кажем, ние ще се помолиме без пари, да знаете, да не се притесняват. Искате ли да се помолим за вас? Искате ли да направим едно отричане? Ще се срещнете през тия празници с тия хора. И когато от тия наши роднини повярват по нашето слово, а то не е наше, а на Исус, а то не е само на Исус, а е на Бог Отец, всички, които повярват, ще бъдат благословени и опазени от света. И тук само две думи искам да кажа за това, че и аз съм съгласен, нали, с предложенията да се молим за всички човеци. Обаче тук Исус прави разлика. Не се моли за света. Не се моли. Отче, не те моля за света. Моля те за ония, които си ми дал. И ние много пъти искаме да бъдем по-големи християни от Христос и казваме, ние сега ще се молим за атеистите, за антихристите, обаче като се молим, си губиме само времето. Може да се молим за отделен човек, да ни е наш враг, да ни е противник, да е комунист, да е пашист, какъв ще да е, евреин, българин, китаец. Ще се молим за него, Господ да го докосне. Но по принцип да се молим за света, ето виждате, че Исус казва, Отче, не се моля за света. Моля се за ония, които си ми дал. Да ги опазиш от света. Така трябва и ние да се молим. Защото има много християни, които са повярвали, повярвали се, приели се Исус Христос, вкусили са от Божията благодат, вкусили са от силата Божия, но по една или друга причина света ги е замотал, привлекал ги е към себе си и ние виждаме такива хора,
Нали, аз започнах там да пиша отклонението, провали се тая книга, може да почна по-натам отново. И аз познавам такива мили душички, да не ги изброявам тук, познаваме ги някои, които са си в света. Мъничко отидаха да празнуват нова година на морето, други отидаха в някакъв ресторант, отклониха се, сега не могат да се върнат. Ние, молете си за нас, ние се молим, ама вие живеете в грях. И тия хора се отклониха и за такива хора, които са отклонили, да се молим за нашите брати и сестри, които са отклонили, за наши брати и сестри, които са закъсали. Ето днеска дойде един мил брат, много мил, обичен брат, захвана се за бизнес, върви му бизнеса, но започва да пропада бизнеса на тия хора и казва ми нещо, което за първ път го чувам. Голяма част от бизнесмените и богаташите са наркомани. Знаете ли къде отива бизнеса на тия хора? Наркомани. Вие знаете ли какво става с тия хора? Вика, ужас ме изпълна, като знам какво става. Ние се помолиме сега за неговата съпруга. Има ли... Да, е работила в някаква фирма. Фирмата пропада. Начитате там някакви пари. Тя има документи, всичко си е водила точно. Излиза пред съда, оправдава се. Они отново я съдат. Втори, трети път, четвърти път, за да могат да я осъдат, да им вземат апартамента или да им вземат това, що има. И съдебната система е ужас в България. И за това ви казвам, вие сте малко дука, внимавайте с тия бизнес. Бизнеса е работа. Обаче не ставайте ортаци с непознати човеки. Не ставайте сътрудници с хора, които не ги познават. Защото народа е казал една дума. Орташката кобила и кучетата не я ядат. Орташката. Защо го е казал този народ? Защото народа е патил от такива сътрудници. Сътрудници може, но сътрудници, които вярват в Бога, които са изпитани, които са истински християни, тогава няма да има проблеми, работата ще върви. А тук не върви, защото всеки иска да надхитри другия. Но нека да вярваме на думите на Исус, че ще се изпълнат, ако ние се държиме здраво за Него. Отец ще ни опази. Отец ще ни опази от света. Но не имаме свободна воля. Не имаме свободна воля. И затова сега, утре, ще се празнува посрещането на новата година, къде ще бъдеш ти и аз, братко и сестра. При нозете на Исус или при нозете на Антихриста, който води целия свят, много хитро ги води човеците, за да ги заведе в погибел. Да не бъде това с нас. И още нещо искам да ви обърна внимание тук за славата, която Исус дава на апостолите. Славата, която ми беше дал, аз я дадох на тях. Защото много хора казва, ние не можем да прославяме апостолите. Ама Исус им дава без славата. А защо не може да ги прославиме? Ами защото се мислиме за по-големи светци от тях. Затова не можем да ги прославяме. Ние не трябва да ги боготворим, да ги правим на богове, но трябва да се радваме на техната, на това, че те са прославили Бога и с живота си, и с смъртта си, са прославили Бога и така ще прославят и себе си. Нека прочитаме тая молитва на Спасителя за нас, и да помниме, че Той
се е грижал до последния час, малко преди да го арестуват, се е молил за своите ученици, а и за нас, далечните, негови последователи, които сме повярвали по-късно. Явих им Твоето име и ще явят любовта, която си ме възлюбил да бъде в тях и аз да бъда в тях. Ние трябва да познаваме името на нашия Бог. Трябва да знаеме кой е Той. Трябва да знаеме какво е дал Той за нас. Дал е собствения си Син. Единородния Божий Син. За цената, на който няма във Вселената нещо, с което може да бъде сравнено. Цялата Вселена не струва на Бога толкова, колкото Неговия Син. Но Той го даде за мен, за Панчо, за Димчо, за брат Христо, за Латин. Даде го, за да може ние да имаме тая преголяма надежда, че ако опазим вярата си до край, имаме жилище на небесата. На тая земя, колкото и дълго да живееме, наистина е много кратък живота. Този месец аз навърших 80 години. Когато разговарях с баба ми, тя беше навършила 92 години и казва: не видях кога мина живота. И аз сега казвам: не видях кога мина този живот. Не го видях. Кога бех дете, когато тичах по реката, кога бех ученик, кога започнах работа, кога се пенсионирах, когато започнах работа, работих в една кооперация. Произвеждахме инструменти за алпинистите, нали, там клинове, тия пикери. И ме пита там шефа на кооперацията: ами дай да ти изкараме там трудова книжка, да ти напишеме за трудовия стаж. И аз съм: къв трудов стаж, бе? Къв трудов стаж, бе? Тогава съм бил сигурно на 18-19 години. Какво ми говори за пенсия? Едва ли ще стигна до пенсия? Ами ето, 20 години вече съм пенсионер. Какво ми говори за пенсия? Така бързо се изнизват годините. Така бързо летат. Кога празнувахме миналата година, ето, мина си годината и времето лети. И времето лети. И този живот, колкото и дълъг да е, суета на суетите. Не знаеме какво ни чака. Не знаеме вечния живот какво е. Но аз вярвам, защото мъничко ми е дадено така да вкуса от блаженството в присъствието на Исус, мъничко, за да имам тая увереност и надежда, че с нищо не може да се сравни небесното с земното. Небесното с земното. Разбира се, Господ се грижи и за земното. За всичко се грижи, за всичко. Сега ние ще се молиме. Адриан, майка му се обади, много е притеснена. Тя сама се притеснява. Сега нещо трябва да му правят, някакво приливане или там, някакво изследване. То трябвало да бъде утре или в петък. Тича по професори да бъде утре, да не бъде петък. Викам: остави всичко в ръцете на Бога, бе. Абе, остави в ръцете на Бога това, да Бог да използва и професори, и доценти. Ама не, аз мисля, той ли професор или овия професор, тичам насам-натам. Остави в ръцете на Бога. Да се молим за това момче, младо момче, хубаво момче, Господ да казах им, нали, отречане от наследствено обременено. Баща му не се знае къде и чезнале. Той да се отрича. Почитам го, баща ми е, какво да правя, но се отричам от греховете му. И нещата се променят.
да се молиме за това момче, Господ да го докосне, да го благослови и да го върне жив и здрав тук в България. Нека да се молиме и за тази, за Елмира, за която я въртат тия адвокати, тия бизнесмени и се чудят как една немощна жена да я оплетат, за да иземат апартамента или да иземат, да я ограбят. Както ние чухме и за сестра Здравка миналия път. 12 години я съдат, че нейния син си убил жена си. А това е станало пред очите, но нейното свидетелство не го приема. А, тя си му майка ти, разбира, че го защитава. Докато най-после поръчителя си заминава и делата се прекратява. Такива престъпници да ги разкрива Господ, както ние си се молиме, за грабители, крадци, разбойници, грабители, които умотават честни хора, умотават ги в разни такива фирми и после им ограбват имота или взимат им апартаментите. Знаем един случай на една ста тук в Красно село. Те живеят в провинцията, прибират се тук един ден и там вътре опитват се да отворят, не могат. Какво бе? Но кои сте вие? Как кои бе? Ние сме собственици. Какви собственици? Това на апартамента на... О, ние си го купихме. И се влачат по съдилища, и се влачат по съдилища, фалшиви документи. Тия дето са го купили, те не са виновни. Те купуват, нали? Предлагат, има апартамент, еди кой си, еди какво си. Но тия мошеници, които са фалшивицирали документите, Господ да ги разкрие, да бъдат изобличени, наказани, за да не се пръжат в ада. Защото рано или късно ще се пръжат. Вие чухте за сестра ми техния имот там в Рударци. Отиват си в имота, там един военен град и имоти. Ама какво правите тук? Ма как бе, ние си купихме този имот? Ама от кого го купихте, бе, хора? Знаете, ние имаме натурален акт. Ми от съдята на Перник, вика, един главният съдя на Перник. Той ни го продаде. Отиват в Перник, ама как ще продаваш? Чуш имот. А, ми вие ми го продадохте. Ма кога ви го продадохме, бе? Ето ни натуралния акт. Ако са го продали, тоя натурален акт трябва да бъде ликвидиран. И понеже брат Христо предложи да се молиме за тия грабители и сестра ми тук я питам, ти моли ли се за тия, дето ви вземаха имота? Ма как се моля, той умре, вика. Той умря. Ми ще умре, разбира се. Как ще посегнеш на вдовицата да вземеш нивата, да вземеш имота, да вземеш къщата и после ще искаш да благоденстваш? Ще благоденстваш? Извинявай, брат Христо, ще се молим и после ще коментираме работа. Кажи, да грабите ли? Не, така, брат Петре. Не си ме разбрал. В този ред на мисли, аз казвам така, Господи, моля те, прости греховете ми. Мен и подобни други на мене, брати и сестри християни, и ни освободи и защити от нечестиви човеци. Защото не само грабители. Има лъжци, измамници, мошенници, крадци. Телефонни такива измамници, обаждат ли се детето ти? Господ да ни прости, защото Господ, ти чете слово. Фико моля. Чете слово. Отче, опази. Как се моля? Да ни опази. Господ се моля пред Отец да ни опази от злото, един я прави да ни укари. И ние се... Това е вярно, това е истина, това е много лъжи. Обаче, ако дам повод, тогава той се наскърдява и идва това да ме фаша, ме заглушате и почва. И аз се моля, Господи, прости ми, какво е ти сега ме освободи защита от гъбите? Това ми е мисълта. А не че как, Господи, благослови ги тия гъбители. Как ти благослови? Я бъде благослови. Аз се моля да ми освободи, а не да ги благослови. А пък втори етап ти го спомена. Ти спомена втори етап. Дай да се моля да не се пържи вада, обаче аз тук аз не знам как. Господи, ти дава благослови, тук се моля. Защото има които са запечатени за дявола там, за огния
Фъкали, съпеха, не може да се моли. Моля се за освобождение, защита за християни. Това е моето, кратко и ясно. После да не излезеш. Ами добре, брат Христос, ще се молиме да ни опази от грабители. От най-различни грабители. Нечестиви човеци, брат. И нечестиви човеци. И много такива мошеници измазват. Ами то пише тук в Захария, ли беше, Господ ще изтреби всички нечестивци. Ще ги изтреби, но те не го разбират. Те вичат, ще ни изтреби. Как ще стане? Те ми видяхте как стана там в Аспарухово. Видяхте, за нула време, айде, и къщите им отнесе и всичко. Ето сега пишеше, че като ти подадеш данъчната декларация предварително, ти дават 5% отстъпка. Сега вече тия 5% ги махат. Край. Еми... Това не е ли грабителство? А ти преди не са ги давали. Не е ли? Ти преди не са ги давали тия 5%. Тия 5%. Вижте, те искат по този начин да... Накарат хората по-бързо да си платат това. Ами добре, ще се молиме. Аз ви предлагам тия нужди, тази душа, също така на сестра Мариола, сина и 4 пъти печели делото, един път печели невинен, втори път невинен. Делото отново го връщат. Пак го съдат, пак не видят. Пак го съдат, пак не видят. И казах ми, може би, тук това случай, гледах един филм, един младеж завърши право, отиде, взема едно дело и го спечели от раз. И тича, и тате, първото дело, спечели го от раз. Сине, сине, с едно дело те изучих, толкова си глупав, веднага си спечелил дело. Отлагай, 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 отлагай. Кво е това? Кво е това? Какво е това право? Има го и на водопроводчика с оня камък, където го местил непрекъснато и онзи го изхвърлил камъка и потекла водата и той казал, абе сине, аз 30 години с този камък те храна. Си изкарвам прехраната. А той е от пръв разговор. Ами, нечестиви човеци, каза брат Христо, така е, ще има такива хора, докато дойде Господ. Псалом го пише его тук. Псалом 70 е по славянския, а 71 е при тебе. Четвърти си каза, Боже мой, избави ме от ръцете на нечестивия, от ръцете на беззаконника и потисника. В другия превод преди пише грабител. Грабителя беше потисник. То е същото, да. Тук и 20-тия цар и пророк Давид, ами имаше пирог в живота, когато той трябва да си понесе, знаеш, Божия гняв върху себе си. Обаче Господ го опази и го излигна пак. Добре, така, други нужди, ако има, кажи, страма ви. Да предложа и моите пак. Зарко и Радослав. Радослав. И Зарко. И Зарко за вразумяване. Да. Да се вразумат като блудния син, да се опомнат и да дойдат при Господ. Да. Отпуснах. Нетка от Търговище, вие ти казах, че е с разширени вени диабет. И нейния внук Владимир с рак на лимфите. На 18 години. Ами много хора има с тия раци. Аз съм казала да води внука си в молитва на покаяние, тя има мирен договор. Сестра ми също има. Настинала е. Тя постоянно е настинала. Ходи на топло, там стои с тия климатици, на духа тя, иде в кухнята на студено. И така, и все ми се хвали, че е много закалена, и все подсмърча и е закалена. Обувайте се, облечете се, пазете се от студа, па после ще се калявате през летото. Сега не се закалявайте. Да се молиме Господ да ни опази от настинки, също така от препъвания, нали, знаете, от уния месеци казаха, уния празници 4-5, 2300 души са минали през Пирогов. Нали, едни са спънати, чупени крайници, но има и такива 13-годишни момичета, пияни, заляни, да ги спасяват от напиване.
Какво да правиме с тия деца на България, когато техните родители не са ги възпитали, не са ги научили и не ги контролират? 13 годишни, спомням се, една година се обаждат, дават по телефона, обаждат се на бащата. И той се обажда, а дъщерята е в Пирогов и е пияна. Не ме безпокойте да си чупи главата. И затвори телефона. И бащи, и майки, а иди на едно котремо, вземи детето там или на една квачка, ще ти издере очите. Докато хората вече, какво става? Безотговорно. И да се молиме за децата на България, да се молиме. Сега, нали чухте вчера, брат Станко каза от Дупница, че е станало нещо в зала България, да, и маса народ бега, страшна паника. Да, и ние се молихме да не стане. И сега е паднала една стена в зала България, и добре, че не е имало хора. Касиерката не е била. И касиерката. Колона е паднала. Колона и е разбила касата. Ама представете си, че вътре е било пълно с народ, какво ще се застане, каква паника. Черен самолет, който се ръжи. Е, не знам, нали, той черен самолет там. От съседната сграда, която разрушават, пада колона и чупи там стената на зала България. Ама то малко треба, като в тая, каква беше, дискотека, да побегнат и да се изпомачкат. Да се изпомачкат хората. Въпреки че аз днеска минавах и не можах да видя нищо. В Москва, мисля, съм ни водили там в някакъв театър, където е станало пожар и от пожара не са загинали хора, а са се изпотъпкали от театъра, че са бегали, като е станало и като са избегли и маса хора са се натъпкали и са загинали. И затова са направили след това 10 ли, 20 врати в театъра. Ако стане пожар, от всички страни да могат да бегат навънка. Са го направили с тая цел да... И сега, нали, знаете, че пожарникарите искат вратите да се отварят навънка, понеже ако се отваря навътре и затичаш, вместо да я отвориш, ще затича и другите след тебе, ще ти спомачкат. Такива, нали, предпазни мерки не са лоши, но нищо не става без Божието знание. Ама тия театри, тия опери, всичкото това е... Бълва гносотия. Еми, суета на суетите. Разголени тела, псовни. А и така, и така, и телевизия, така, и какво ще видиш по телевизията? Ще видиш. Това е извор на гносотията. Кажи, там. И кината също. Чао. Още говорих по телефона с сестра ми, защото тя имаше намерение да ходи да го търси моя премия. Самуил? Да, Самуел. Самуел. Да. Не е Самуил, ни Самуел. Да не е на Бога. Имаше желание да ходи да го търси там, защото той казал в кое село е, обаче не успява. И сега, като се раздвали времето, моята мисъл е, колеги, нали, аз предлагам да се молим и Бог да го допусне да се покая и ти казвам, че ще имаш. Е, това е най-важно, да. И от тогава спрях да предлагам тази нужда. Сега да го опазвам, докато може, докато се променим тези климатични промени, докато съм цяло желението, да може сестра ми, ако действително е решила на всяка цена да го намери, да отиде там и като майка може да даде думи, така че да го привлече към себе си. Предишния път бях затишнен при този отделен, който пише редактор на Българската любов. Не може да се сета за името. Тодор Енчо Тодоров. Енчо Тодоров, да. Бяха, мисля, че отишли там, но какво е ставало, не съм е разпитвал. И не знам, но факта, че пак е сам някъде, смисъл такъв не е съвсем там, а при приятели, не е при родителите си, не е при братци, ами търси други хора, защото те източни религии са в главата му и гледа дявола по това нещо му става да го залъгва и да го казва да търси други хора да го пази. Тайко, ще се молим за него, Господ да го пази, не само него. А има много големи сами се обади там от Англия, един брат Димитър,
4 км за 4 часа. Вика, задръстваници по Европа, виелици и тук и в Северна България. Наши братя, сестри, да ги опази Господ от тия виелици, от премързвания. И Господ да ни дава мъдрост, сега хората тичат да отидат некъде. При роднини няма нищо лошо да се видят родители. Обаче, ако е много лошо, ако е много голяма виелица и преспи, защо трябва непременно па на този ден да отидете? Нека се оправи времето, ще ги видите, ще отидете. Минус 15, минус 20, минус 30. И като закъсат, оле-ле, какво става? И както предлага брат Христо, да се помолиме, пък и Господ да даде малко по-меко време, нали брат Христо? Без грипове и боле се, защото като е меко пък си... Като е студено, няма грипове. Защото са съобщили по телевизията, че този месец няма да има грип, защото ще бъде много студено. Но февруари е запланувано вече и гриповете да пристигнат. Това не е за нас. Това не е за нас, не се от нас. Добре, да се молиме, ако има други нужди, казвам. Няма. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти. Ето, наближава новата 2015 година. Благодарим Ти, че през тази година Ти ни опази, живи и здрави. Падахме, ставахме, но бехме при Тебе и с Тебе. Ние съжаляваме за всичко, Господи, с което те наскърбихме, с което съгрешихме против небето и против човек. И ние Те молиме, Господи, да ни простиш, да ни поръси с Твоята кръв, да ни очистиш от всяка неправда, от всяка наследствена обремененост, да ни защитиш от всяка клетва, заклинание, магиосничество, Господи, да ни опазиш от всякакво зло. Молиме Те да ни помогнеш да влезнем в тая нова година с нови сърца, с нови души. Помогни ни, очисти сърцата ни, Господи, защото сами колко и да се чистиме, без Твоята кръв не може да се очистим. Ние Ти благодариме, че Ти си страдал за нас, благодариме Ти, че си платил цената за греховете ни, благодариме Ти, Господи, и ние Те молиме особено за тия хора между нас, които са в тежко състояние. Молиме Те за Любомила, за Николайна Марта, за Николайна Цецка, за самата Цецка, за Антуанет и за други като тях, които са готови, за Йонка, за Теодора, за Теодора, която е болна от рак, и за другата Теодора. Господи, помилвай всички тия наши брати и сестри, които са в утеснение, които са и материално затрудени, като Латин и съпругата му, като Стайко, като Иван и други, като Петромир с 120 лева месечна пенсия, дали за отопление, дали за отсветление, дали за храна, дали за облекло. Господи, вразуми ги тия в Народното събрание, за тия сиромаси да помислят, за тия наши сънародници. Ето сега търсят начини. Наистина, сигурен съм, че и това е вярно, че има такива, които са си извоювали правото да бъдат инвалиди, без да са инвалиди. Но защо да страдат пак инвалидите заради такива мошеници? Ние Те молиме, Господи, да промислиш и за тех, за инвалидите, за страдащите, които Сатана ги тероризира и ги измъчва. Смили се за нашите по плът роднини, смили се и привлечи ги към себе си. Господи, радваме се за тия наши брати и сестри по чужбина, които се обаждат и казват: Господ ни помага! Господи, ние Те молиме на всички наши сънародници сега, които са по целия свят. Помагай им и пази ги, Господи. Това Те молиме, помагай им и ги пази. И ако стават катастрофи, както и сега се стори, това пери бот,
да няма жертви, да не загиват наши брати и сестри, които са се пръснали да си търсят прехраната по Европа и по целия свят. Там, където са Твоята мощна десница, да ги пази и да ги помага, Господи. Алилуя! Благодаря Ти, Господи, Ти ще им помагаш, Ти ще ги пазиш. Благодаря Ти, Господи, слава да бъде на името Ти. Тие, които пътуват сега в студа, помогни им да се приберат по домовете си. Помогни ни и на нас да бъдем благодарни, че си ни опазил тази година, че си ни дал живот и здраве. Пази ни и за напред. Пази ни да не се отклоняваме нито налево, нито надясно. Господи, ние Те молиме, понякога подценяваме, но ето сега този брат ми разказа. Братя християни, които се занимават с бизнес и стараят да ги ограбват, пази ги, пази имота им, пази живота им, Господи. Пази ги, които постъпват честно, издигай ги, укрепвай ги, а мошениците ги разкривай, изобличавай. Господи, слава да бъде на името Ти, нека Твоя закон, справедлив, Ти си справедлив съдя да действа в България. Господи, помилвай страната ни, много бедствия и страдания имаше през тая година. Много хора загубиха домовете си и някои живота си. Молиме Те за тия взривове, повече да няма взривове, Господи, ако това се прави умишлено от някакви организирани престъпници, убийци, разбойници, разкрий ги! Разкрий ги, Господи, и опази страната ни и народа ни. Молиме Те, опази България и от други природни бедствия, земетърси, наводнения, междуособици, омрази, вражди, етнически вражди. Не допускай да пламнат България, Господи. Молиме Те, благослови и тия наши управници, президента, министър-председателя, министри, да се замислят, да се замислят с какво могат да помогнат България да бъде измъкната от това блато на морално падение на нацията. Господи, особено Те молиме за Министерство на просветата, там, където са се намърдали тия антихристи и богохулници, Господи, разкри истинските им дела и постави достойни синове и дъщери на България, които обичат децата и младежите на България и не се съгласяват да покваряват децата и младежите. Опази младеща от поквара. Господи, помилвай църквата си в България, защити църквата си. Уверени се, знаеме, Господи, вярваме на думите Ти, че портите адови няма да надделеят на църквата по никакъв начин. Но Ти си ни предупредил, че ще минаваме през скърби, през много скърби ще влезнем в Небесното Царство. Помогни ни да устоим до край, да опазим Словото Ти, да опазим вярата, която си ни дал. Слава да бъде на името Ти, молиме Те, Господи, за първата любов, когато повярвахме, бехме готови да прегърнем всеки християнин, независимо от коя деноминация. Ние Те молиме, върни ни, помогни ни да се върнем към първата любов и да посрещаме християните с радост и любов, като чуеме, че изповядат името Ти, като ги чуеме, че казват честито Рождество Христово, да се радваме на такива хора, да ги приемаме. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, опази домовете ни, опази живота ни, благослови ни и Те молиме през тая настъпваща, следващата нощ, да няма происшествия, да няма пожари, да няма загинали хора. Господи, благослови и лекарите, които ще дежурат, полицаите, които ще дежурат през тая нощ. Благослови ония, които ще бъдат на работа през тая нощ. Благослови, Господи, ония, които са по
старческите домове, Господи, и те да докоснат, да бъдат докоснати душите им. Господи, помилвай ни, молиме Те за нашите поплат роднини, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Господи, моля Те и за моите роднини, децата и внуците на Лидия. Те минават през сериозно изпитание, сега изпращат в утрешния ден. Ще изпращаме техната майка и баба. Ние Те молиме, Боже, да докосне сърцата им. Моля Те, вложи в устата и на свещеника, който ще извърши опелото, да каже малко, но сигурни думи, които да докоснат сърцата им. А и на мен ми дай, Господи, отвори устата им, когато говоря с тях, да не се церемонят за това, че са ми роднини, но точно, ясно да ги предупреждавам, че рано или късно и аз, и всеки един от нас ще седне в някакъв ковчег и ще бъде изпратено тялото му, а душата ще се яви пред Божия съд. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти за храната, облеклото, въздуха, водата. Господи, благодарим Ти за Словото, благодарим Ти за надеждата, която имаме, че Ти отиде на небето, за да ни приготвиш жилища. И ако, когато дойде време да бъдем при Тебе, това ние желаеме, Господи, и вярваме, че и Ти го желаеш да бъдем заедно с Теб. Помогни ни да устоим до край. Молиме Те за брат Иван и сестра Мария. Господи, Ти знаеш през какви тежки изпитания минават, докосни се до Тервел, развържи това момче, освободи го, Господи. Освободи го от този нечестив дух, който го измъчва. Молиме Те за Самуел, племеника на брат Стайко, където и да е, помогни му да се свести, да се опомни като блудния син и да се върне при Тебе. Господи, молиме Те за брат Латин и цели кръста му, гръбнака му и цели тялото му и промисли за утрешния им ден. Господи, смили се за тях. Молиме Те за Димчо, дай му съвършено здраве. Молиме Те за неговата майка, за баща му, доведи Димитър до спасително покаяние. Молиме Те за брат Иво, Господи, благослови целия му дом и род. Молиме Те за сестра Ваня, Боже, благослови чадата и роднините и близките. Молиме Те за брат Христо, за брат Панчо. За сестра Мария Те молиме за нейния син, Зарко. Господи, намери го на тая нова година, срещни го. Срещни го на тая нова година, да се опомни, да свести и да се обърне към Теб. Също и за Радослав Те молиме, Боже, освободи го. Сам не може да се освободи, но Ти го освободи от алкохола, за да не погине, за да не загуби черния дроб и въобще здравето и живота си. Докосни го, Господи, и помилвай го, слава Тебе. Моля Те за брат Тодор да промислиш за бъдещето му, за живота му. Исусе, Сине Давидов, молиме Те за Стоян, за сестра Таня, за нейния син Стоян, за целия им дом и род. Молиме Те, Господи, за всички наши брати и сестри, които ги няма сега тук, но са по домовете си, благослови ги там, където са. Нека да усетят Твоето докосване, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, поклон на името Ти, Свята Тройце. Един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Когато се помолих, Господи, пази нашите сънародници и помагай им, видях една огромна ръка. Е така във въздуха, във вселената, една така, стои така. А
Какво казва Исус? Укрепи правата ръка на Бога. Всички са ръката ми. А тия, които са моята ръка, са и в ръката на Отца. Има двойна защита. Те ги пази Господ, но ако са при Исус, ако викат към Бог. Кажи, Панче. За твоите роднини нашко видях една стройна армия и един полководец отпред маршируват. Полководец, Господ да издигне моя род, да издигне некои млад полководец, защото аз не знам как ще маширувам. Те ми викат, аре, ти си, вика старейшината тука, какво ще кажеш? Ще ми кажа, покайте се, това ще кажа, какво мога да кажа друго? Покайте се, питат ме, ти си старейшината тука на нашия род. Покайте се, скъпи мои брати, сме решили с сестра ми да ги изровим и да ги изтърсим. Имаме една братовчетка, Георги Дмитров, кога беше селото там? Ковачевци. Тя отиде там, учителка, и там си остана. И некои път се обажда, бе, лате да се видиме, бе, първи братовчеди сме, лате, бе. А да не говориме път тия първи братовчеди, колко от те синове и дъщери имат един ден един грамаден 2 метър като тия бодигардовете на Велик ден, като ме прегърна, почана ме целува, викам, аз се стъписах, викам, това какъв е пътото. Абе, Чичо Петре, не ме ли познаваш, бе? Бе, кой си ти, бе? Бе, Велко, бе! Ама Велко ти ли си? Кога си станал толкова голям, бе? Той е на мой първи брат, учет сина му. Не се познаваме. Отделихме се. Разпръснахме се. И сме се сетили сме сега, сестра ми говорим, тия наши племеници на първи брат, учет, да ги открием, да ги намерим и да им занесем по една Библия. Заповедите. Сега обещаха, днеска говорих с библейско дружество, нали, онзи ден в събота един човек остави една сума и каза за Библии. 20 Библии ще донесеме, иначе се продават по 27 лева по книжарници. По 27 лева, а те ни правят отстъпка на нас по 19. 20 лева една Библия. Братовчет, Чичо, Вуйчо, 20 лева. С тия 20 лева този човек може да почне да чете, да се обърне и да се промени. Този ден, нали видяхте тук един с три юнаци беха, там беха с една. Три момчета. Валери. Валери е бивш мутра. Мутра. Бил се и пазил тия грабители. Почна да слуша нашите предавания, лека по лека, намира ми телефона и се обажда, мога ли да дойда при тебе? Може. Вика, аз бех 100 кила, от сега отламнах, трябва да поста. Почна да пости, се моли. Заповядай, какво да правя? Какво ще правиш? Пости молитва. Тия деца трябва да бъдат възпитани. Сега ги е струди и им казва, сутрин, вечер и обед, молитва. Няма да седаш на маса да ядеш без молитва. Няма да излияш из вратата без молитва. Е, тоя човек ще ни изпревари. А синове, дъщери на вярващи, сяда и както покойния Петър Бургов казваше, сещам се да се моля, когато залъка вика е в устата ми. Вече дъвча и тогава вика, Господи, благослови храната. Като съм пътувал по самолети натам, натам, като бехме пътували за чини на времето и ги гледам пред мен едни, такива с чалми, само че явно беха индийци, щом донесаха кафето или те кафе или кола, да, кафе, чай, чай или кола. Взима го, и аз викам, Господи, тия се молят на богове, те, нали, сигурно гледате филмите. На богове не съществуващи, а ние християните, айде,
Сетиме се, когато сме изпили колата, благослови. За всяко нещо се молете. Благодариме на Бога, благодарим и на брат Христо, на брат Лазар за тия тая инициатива, че хората по целия свят ни гледат и ни слушат. И се обажда, сега ми се обадиха някои хора. Е, ако знаеш какво е в интернет, как те плюят, как говорят против тебе, какви работи говорят, ама изобщо не ме интересува какво говорят. Важното е повече хора да чуят Божието Слово. Важно е. Кажи, брат, тъй. Да, ще свържим с професор Детко Силен от тези малките библии, които той дава на църквите, са много удобни, защото са малки професори, написани, но пак са четливи. Познавам Дечко Свилено, заедно имаше едно гарта, една телевизия там. Един месец и няколко заедно бехме, нали, задаваха му на него, на мене въпроси, но той раздава тия библии по училищата. По много църкви има негови библии раздадени. Той има, ама той раздаде и на нас и ние ги раздадохме. Тук имаше... Еми, раздадох ми. Библия отзад на Библията пише, разпространява се безплатно, с едни големи букви. Раздадахме ги. Раздадахме на хора, които нови души, които идват тук и ни им дадем по една Библия. Но може пак да се намери, не пак да се намерят, но... Голяма има в християнство, но малко да е... Е, дай Боже, но не трябва да се дават на хора, които не ги познават. Защото са се намирали, намирали са хората от тия библии в контейнерите. А те не си правят сметка какво ще им се случи на тия хора. Ама аз знам един такъв случай. От доктор Лонг излиза една жена и пищи: «Ооо!» И аз я спрех там на ръкоста. Какво беше ръкоста? Огън! Тук гори огън! Огън гори! Какъв огън бе? Нищо не гори бе. Нема огън. Какъв огън? О, ти не знаеш. Майка ми си разболя от рак. И дойдоха две сестри и казаха: ето ти една Библия, чети тая книга и Бог ще изцери майката. И аз започнах да чета книгата и майка ми да слуша, и както си четех книгата, майка ми умря. И аз се ядосах, вземах Библията на дръвника, на две я разсекох и я пуснах печката и изгорих. И от тогава не мога да влезна в никаква църква. Никаква. Влизам доктор Лонг на вратата — огън. Влизам в Александър Невски — огън. Влизам на Бачо Киро — веднага се запалва тук огън. Огън се да. И викам: е, защо я разсече? Еми, те излагаха ме, че Бог ще изцели. Еми, разбирате ли какво правиме, като обещаваме от името на Бога? Ние някой път говориме от името на Бога. Чети тази книга, Бог ще... Еми, не, ако не я изцели. Резултата, видите какъв е. Затова е страшна тая работа. Затова... Не вярва човек, даваш му Библията или Евангелието и му казваш: давам ти тая книга да я прочетеш и ми я върнеш. И като я прочете или я чете, попиташ го: четеш ли книга? Чета я. Четеш ли? А, не я чета. Е, дай ми я. Прочете ли я? Да. Много ми хареса. Откъде да си купа такава книга? Подарявам ти я. Тогава му подари. Защото той се интересува вече. Иначе е пърли там и ще изгори. И после чуди откъде му са проблемите. Знам и други хора, които са хвърлили библии, късали са ги и не могат да се оправят. И ние се молим, и аз се моля, и поста, и нема отговор. Нема отговор, защото не си даваме сметка какво правим. Една година, поне става въпрос за библии. Една година хванаха един вагон с двойно дъно. Двойно дъно, нали, и като го разкъртиха тия, нали, полицаите, милиционерите тогава, отдолу пълно с Библия. Пълно с Библия. И те оттам, от централна гара,
закараха вагона в завода за... какво беше там? Вагоностроителен завод. Георги Димитров. И всичките библии ги хванаха и ги палиха в пеща. И след няколко дни започнаха един след друг катастрофи по ЖП-то. Катастрофи! Това ми го казва Атанас Ревизов, който беше в управлението на ЖП-то. И тогава изгониха всички евангелисти, всички християни по ЖП-то, където са, а катастрофите продължиха. Защо? Защо ще ги горите, бе? Защо ги горите? Какво пише в тия библии? Да не крадеме, да не лъжеме, да не убиваме, да не бъдеме мошеници, грабители. Това пише в Библията. Защо? Против Библията ли? Затова ли вие за обратното ли сте, ще ги горите? Затова ви казвам, че не, това не е играчка. Внимавайте на кого ги давате, на какъв човек, като дойде, вярваш ли, вярвам, ето ти една книга, но внимавай, пази я. Ние сме говорили, че ние, нали, чухте тук, брат, благо Бог да го благослови, аз не съм съгласен с неговото откровение, едно дете стъпило на Библията и оздравяло от неизлечима болест. И той американец, дето в НДК-то служи Библията и се качи отгоре, почава се друса на Библията. Вика така, ние трябва да стъпим на Библията. Това е светотатство. А Корана, при... Нали, обаждат ми се по телефона. Нема да даваш примери от Корана, нема да даваш примери от мюсюлмани. На мюсюлманите е забранено Корана да се държи по-ниско от пъфа. Забранено им е. И ако некой го направи, счита, че е извършил голем грех против Аллах. А ние пърляме ги на земята, пърляме ги, туриме ги на земята и така нататък. Нема това страхово читане. Защо? Ма защото вътре е Божие Слово. Ако сте гледали филма Исус, когато отвори свитъка, какво направи Исус? Взема свитъка и го целуна. Целуна го. И тогава почна чете. Духът на Господа е върху мен и после им каза, ето сега това слово се изпълни пред вас. И те вземаха камъни да го трепат. Защото им говори истината. Така че ще се молиме, но сега тия библии, този човек даде тия пари и каза, купи 20 библии, раздавай ги само на хора, които вярват, продавайте ги, по 19 лева ще ни ги продадат, фактически по 20 лева може да събереме тия 10 библии по 20 лева, да купим още 10, пак да събереме, пак да продадеме. Нали, Стайко нема да даде 20 лева, сиромах с малка пенсия, но има други, които 20 лева ще даде за една библия, да даде на чичо си, на леля си, на вуйчо си, да се спаси душата на този човек. Место да му купува на приятелката си някаква златна обица, толкова голема, нали, да, като подкови, за да се кичат, да й купи една Библия. Или на приятела, или на приятелката си, ще му направи големо добро. Добре, казвай, Панчо. Хайде, мие сега си, Панчо. Кой ще бъде последен? Е, много важно кой е последен. За брат Иван. Кой Иван? Да. Миле път се даде, че една ограда, много ясно, една ограда, тук е такъв къс. Ограда една, почва втора страна да огражда. Обаче сега се дава, че ограждането е спряло. Молитвите за дома на брат Иван трябва да продължат, за да може Божия Дух да ги защити и огради от лукавия. Когато каза, Господи, ти управници да помисля за синомасите. Просто дойде този стих от Словото. Който върши грях, роб е на греха. Няма да коментирам, аз имам разбиране на тези грехи. Аз ли ще е роб? Който върши грях, роб е на греха. Има един стих, който казва,
млад бех и остарях и не видях правен изоставен, нито потомствено да проси хляб. Това е Слово Божие, но въпреки това Исус казва, винаги ще има между вас сиромаси. Нали? Комунистите казват, няма социална равенство, социална правда, няма да има сиромаси. Ама Исус казва, че винаги ще има. Защо ще има? Той допуска и те да бъдат изпитани, а и ние да бъдем изпитани. И ние да бъдем изпитани. Нали? Какво ще постъпим с тия сиромаси, а и между нас ги има. Не може да се живее с 110 лева пенсия. Как да се живее? Аз мисля, че нашите управници са вързани от греха и са робите, не могат да помагат на ние, които ги... Не всички, бе, брат. Има тук, нали ги гледаме сега, че нещо правят. Правят нещо. Правят разни за такива деца, за сиропиталища. Правят нещо, защото виждат, че тия училища за сираци нищо не става там. Аз отдавна съм го чел още по време на комунизма. Дали Сталин беше попитал там министъра на просветата, какви човеци произвеждат тия макаренковски училища? И той му каза, кръци, разбойници, убийци. И той каза да се ликвидират веднага. Макаренковските училища, които в България продължават, те там се учат един друг на ишерети как да крадат, как да баламосват хората, как да ги манипулират. А те си мислят, че там по филмите, нали, Макаренко станаха герои. Нищо не става. Аз съм свидетел от моето село едно момче. Толкъв беше, когато го вкараха в Макаренковско училище тук в до Герман. Имаше някакво такова училище. И го питам, Колео, какво ви учат там? Филми ни показват. Филми, най-различни. И кой филм най-много ти харесва на тебе? Ма как кой вика, бе? Жоро Бандита е най-хубавия филм. Жоро Бандита на тия деца им е най-интересен. И той Колю стана най-големия касоразбивач в България. Най-големия касоразбивач. Там се научи в Панчарево и в Герман, некъде има някакво училище. И го намираха, майка му казва, от моето село е, майка му казва, идват в 3 часа с коли, големи коли, с джипове, викат, излизай. И той казва на майка си, майко, ако не излезеш, ще ни запалят къща. Трябва да отида да отворя някаква каса, некъде. И той отива, панат го пак за това, панат го пак за това. И той се уби. На гълта игли такива безопасни, отворени, на гълта ги те му надупчиха, получиха руи, защо си отидат. Ето какво произвеждат тия училища. Защо? Защото нема вяра. Тия деца трябва да се учат на страх от Бога. Още от мънички трябва да ги е страх от Бога. Кажи, Панчо. Така, за разбойниците. Значи вижда се една срутена на половината сграда, и на двете стени се вижда образа на Иван Вазов, не знам защо. Огромен образ на Иван Вазов, може би. Еми нещо, Иван Вазов, голем патриот, обича България, дали тази сграда не е България. Още не се е срутила другата половина. И неговата молитва там, той каза, дядо, ако не е дядо. Боже, Господи, прости ми, молите се от душа. Суми разум на сгодини, да не мога да греша. Е, това е молитвата на децата, ама. Той я е написал. А? Той я е написал. Той. Да. От него е, но има от него и много други. Той е, нали, епопея на забравените. Не знам какви там, под игото. Да. И други, но... Така, за порти трябва да наделят над църквата. Само секунда. А, да, песента Стани, стани, онак балкански отново звучи. Ами той ще стане онака. Те ще търпат, ще търпат, ще търпат, па накрая ще щипнат хората. Така съм чувал, нали, че мнението на други за българите е, че са много търпеливи.
робско племе, което много търпи, но ако кипне, няма спиране. Но ако кипне българина, няма спиране. Това е мнението на чужденците за българите. Така да, благословение на следващата година. Значи намираш се изправен в една лодка с едно гребло, гребеш, стигаш брега, който е с много зеленина окичен. Стигаш до брега. Mm-hmm. Ти самия. Значи домашна църква. Ми предстои лодка. Аз си мислих, че ще карам кораб или такова. За роднините твоите ти да. Казах, войската с полководеца в строй марширува. Да, марширува. За сестра Ваня виждаме една малка схлупена селска къща и отгоре на покрива един кръст дървен. Така. Да не ви да мечтаеш за схлупена къщурка. Да. Защото има такива сестри, вика, е, омръзна ми това живот тук, некъде в планината да си имам една къщурка. Не, добре си си тук. Така. За сина на сестра Мария чувам тия думи. Бягай, Лоте, за живота си. Господ да му го каже, защото тя му го казва всеки ден. Тя му го казва всеки ден, ама той не бяга. Той вика, не ми говори. А за дома на брат Иван, от тия старите първите самолети, чувам стартиране на двигателя и виждам как се стартира двигателя на самолета. Един човек седи, те понякога ги фащат за перките, да, ги завъртат така. И самолета стартира да полети. Да полети. Ами, ви сега, има две значения, ама самолета, според мен, е символ на молитвата, която трябва да отиде да долети догоре, малко трябва да се усилят молитвите. На сестра Мария... Ще видим правните вчера да? За 8-900 хиляди лева си докараха бронирани коли. Е, не са бронирани, Ванчо. Не са бронирани. А по 4 лева за пенсионери. Абе, ви се, бронирани, Господ като го пане за ушите и брониран. Точно така. Му стисне сърцето, какво ще се бронира? Ако Господ каже, иди ми донеси на един, кой си депутат душата, къде ще се бронира? Къде? Като оня богаташа. Какво каза? Глупецо, тая ноша ти изискам душата. Еми Господ като изиска душата, какво ще стане? Как да се бронира? Къде ще се бронира? Всички сме... Добре, това ли е? Друг няма. Както стана? Замръзнахме. Какъв викам замръзнахме? Студено. Студено е да се прибираме. Ами ви сега, те са... минус 15 градуса. Не са малко. Добре. До събота. Събота. Божието. С Божието.